Здравейте, аз съм Марто, вашия водещ на предаването Firestage. Тази неделя ще изступаме от прехта един поизгледнял във времето мрачен жанр, а именно Black Metal. Ще видите клипове на изпълнители от близкото и не толкова близкото минало. Бъдете пред телевизорите на канал Box TV в неделя, 22 ноември от 22 часа.